пак ме дават по телевизора. Намалете диджея в студиото. С трима гости, които ще ни представят една... То всъщност даже не е игра. То вече започва да става нещо като религия и като начин на живот. Представям ви, това е Джастин. Така, моля да покажем гостите. Така, представям ви Джастин от... мисля, че на вашите екрани се пада от дясно наляво, да. Ицо и Велчо е тук до мен, с които ще си поговорим за Ингрес. Преди обаче да се върнем към тях, нека пуснем едно видео, което сме приготвили, в което накратко обясняваме какво всъщност е Ингрес, как се играе и да, колеги. Случвало ли ви се да видите около някой паметник, детска площадка или сграда с особено интересна фасада да се върти човек, който гали трескаво дисплея на телефона или таблета си? Ама не просто да чака някого, а да прави крачка в страни, да се оглежда и да се намества, като постоянно надзърта с крайчеца на окото към мобилното си устройство. Ако видите такъв човек или в някой случай група от хора, бъдете сигурни, че играят Ингрес. Какво е това? За някои е игра с добавена реалност, много подобна на класическата Capture the Flag. За други е начин на живот и средство за запознанство с нови хора и откриване на нови и непознати места в родния град. За трети пък е и двете. В действителност Ингрес е приложение за мобилни устройства, което е вашият билет за една мащабна и обичана от милиони по цял свят игра. Нейната фабула е сравнително простичка. Незнайна извънземна сила е създала милиони портали на ключови места по нашата малка зелена планетка и през тях изсмуква така наречената екзотична материя. Играчите, наричани агенти, могат да се присъединят към една от двете земни фракции, които взаимодействат с въпросните портали. Едните, обозначени със син цвят, са съпротивата, тези, които смятат извънземните за заплаха и имат за цел да ги спрат. Другите са известни като просветените. Техният цвят е зеленият, а каузата им да помогнат на иноземната сила да отведе простосмъртните към едно по-добро бъдеще. Агентите и на двете фракции имат една и съща цел. Разхождайки се из съвсем истинския си свят, те сканират околността за портали на шейпърите. Именно така се наричат гореспоменатите извънземни. Порталите, както вече споменахме, могат да бъдат всякакви обекти с постоянно местонахождение, създадени от човешка ръка и представляващи някакъв интерес. Паметници, скулптури, сгради с интересна архитектура, дори изоставени авиобази. На най-базово ниво целта на агентите е да превземат портали за своята фракция. Това се случва посредством виртуални устройства, наречени резонатори, като всеки портал може да има до 8 такива, всеки следващ от които го защитава допълнително от вражески атаки. Поставянето на резонатор на някой портал и стоенето в близост до него генерира именно екзотична материя, която е и основният ресурс в Ингрес, а хакването и превземането на вражески портали помага за качване на нива. Всяко следващо ниво ще ви дава достъп до по-силни оръжия и предмети, които могат да помогнат на вашата фракция да стане по-силна. Колкото повече резонатори има един портал, толкова повече материя генерира той и толкова по-защитен е. Именно тук се намесва и социалния елемент на играта. С вградения в приложението модул за комуникация можете да откриете други агенти наблизо и да се запознаете с нови хора, с които заедно да превземате и защитавате портали и да откривате непознати места в собствения си град. А как се изчислява кой води в даден момент? Стига да сте намерили специални ключове за определени портали и въпросните да са под контрола на вашата фракция, можете да ги свързвате 3 по 3, като между тях се образува така нареченото контролно поле. Площта му определя количеството Mind Units, което фракцията получава за него. Общото количество от тези точки определя и надмощието във всеки един момент. И това е само началото. Не забравяйте, всичко това се случва в нашия свят, във вашия град и именно вие можете да сте следващия топ агент. Дали шейпърите ще ни затрият или ще ни отведат към едно по-добро бъдеще, сваляйте Ингрес и станете част от най-социалната и мащабна битка за планетата. Това беше видеото. Гостите ни ще кажат дали всъщност това беше добро представяне, защото аз, признавам си, не съм играл Ингрес, но съм слушал доста. Така че, добро ли беше това представяне? Имате ли какво да допълните? Доста добро е реално. Защото беше обхванато. Смятам, че беше Justin T? Yeah, I think it was a really good summary of the game and how it's played. Беше така доста добро обобщение на играта. В предварителния разговор вие ми казахте, че всъщност имало нещо като турнири, които вие наричате аномалии. И всъщност това е причината да довлачим Джастин в студиото с списъци, да го отделим от Ингреса.
Първо, защото той, доколкото разбрах, е от първите хора в България, които са стигнали 14-то ниво в играта. И друго, защото наскоро е взел участие в няколко анималии. И не знам, всъщност, обяснете вие какво представляват тези неща. Yes, an anomaly is an event that Аномалията е the game събитие, developers organize. което е организирано от гейм девелоперите. Те ги организират през целия свят, непрекъснато. Миналия път имаше, например, едно такова. Повече от 2000 човека се събират от цял свят на едно място. Обикновено те живеят на места близо до място, където е организирало събитието. Има различен геймплей там. Имате два отбора, които воюват един срещу друг. Всеки отбор има около 30 човека, имат си лидер, който им казва къде да отидат. Eight people from each faction on each portal, so there's a lot of back and forth, and you're constantly struggling to capture this portal for your faction. И нали, става въпрос за завоюване на портали. Тези отбори се борят за това да завоюват един от тези портали. Тоест, значи това е нещо като рейдовете в ММО игрите, т.е. доста по-мащабна среща на двете враждуващи фракции. Значи вие сте от сините, аз забравих това да кажа, вие сте от съпротивата. Нали, на Ицо и на Джастин много им личи, даже по дрехите. Изключително забавно. Роро обаче трябва да бъде от просветените, понеже е зелено. Да. Ето, нали. Да, значи големи мащабни събития. А има ли нещо като награди, класиране на подобни такива? Yes, you have statistics on your profile. Да, има и статистика към профила ти. Хората винаги играят, нали, за класиране, те обичат да се показват, обичат да достигат до определено ниво и да шерват това с хората. Получават се медали, когато завоюваш определен брой портали, имаш бронзов, златен, платинен медал. Ачивменти в други игри, да. Всъщност, които си ги показвате и си, да покажете колко сте добри всъщност. Как се зарибихте по ингрес? Започвам от теб, нали, като... I first started in September 2013. Започнах през септември 2013 година, миналата година. Бях на морето. И бях малко подпинал по това време. Видях една реклама на телефона, инсталирах играта. Разбрах, че това е една игра, която те свързва с други хора. Инсталирах я и започнах да играя. Полезното с приятното. Бил съм сигурно много пиян по това време, наистина. Добре, да не вземаме страни. Ицо? Ами аз започнах февруари 2013 и фактически това, което най-много ме привлече в играта, беше, че една от малкото игри, поне за мен единствената до момент, която знам, която използва най-голямото предимство на мобилните устройства, а именно, че са мобилни. Тоест в играта, ако трябва да направиш всяко едно действие, ти трябва да ходиш. С крака, с колело, с кола, както и да се придвижваш до съответните места. И играта за мен е не само вид игра, ами това хобби ми се явява и нещо като спорт, защото аз много обичам да ходя. И сега... обаче много мразя да ходя безцелно. Тук сега имам цел, трябва да убия тия портали. Да, значи до някаква степен ми звучи като 100 печата на мене. Да, наистина, защото... Само, че е доста по-интерактивно. До голяма степен така наречените портали са места, които са интересни, културни обекти, паметници. Разбира се, има и разни катерушки и други такива неща, но... Всъщност аз това не го покрих във видеото. Как и кой решава какво ще бъде портал? Нека Велчо да отговори. Това е много хубавото нещо в играта, че вече самите играчи ги създават тези портали. Има си определени изисквания, които трябва да се покрият. Трябва да си определен левел? Не. Ти можеш да снимаш портала
но той трябва на определени изисквания да отговаря. Снимаш го, пращаш го, разглежда го един определен съвет, който определя дали този портал може да бъде. Ако бъде определен, той не е от определена фракция, той се занимава само с тези портали, бива одобрен. Интересното е, примерно, че ти можеш да научиш за своя град такива места, които ти въобще не си представил, че съществуват, паметници, много графити одобряват, много интересни скулптури, такива сгради. Тоест неща създадени от човешка ръка, които в общи линии са недвижимо имущество, т.е. си седят на място. Да продължа разговора как се заребих за играта. Бях на една конференция служебно в Румъния на едно събитие и се оказа там един от хората, който беше българин като мене, ми каза, тук е една игра, нали, ще ти пусна от своя телефон да видиш, тук ще зариба, даже ми каза от коя фракция да съм и така нататък. Нали, той просто ме въведе, той е също от много старите играчи. И това е, както каза Ицо, е много интересно, защото първо е много социална. Ние се събираме, особено сините в България, Резистън, сме известни с това, че сме много добри приятели, просто имаме една много добра общност, която заедно планира, имаме непрекъснато ферми, срещи, да помагаме на нови играчи. Аз така, примерно, се запознах с Тео. Момчето просто, въобще не съм ги познал, запознах се с него, исто, той ми помогна за играта, показа ми как се играе. Въобще... А всъщност лесно ли се навлиза в играта? Ицо? Ами, различно е. Сам не мога да кажа доколко е лесно. Да, не е трудна играта, но в началото се изисква някакво време, докато навлезеш, след това става по-лесно. Иска да добавя само социалния елемент, че той е някакси неизбежен, защото поради това, че хората ходят на едни същи места, шансът да се срещнат там физически е доста голям. Кои са повече? Случват ли се ступвания по улицата, примерно, като се засечете или нещо такова? Не се случат. Много е дружелюбна обстановката, така ли? Има понякога се получават някакви такива търкания, но те си чисто като във всяка игра, когато хората искат да... все пак игра човече. Да, все пак има някакъв състезателен елемент. Но като цяло е интересно, че играта е леко циклична. Имало е моменти, когато изцяло доминират зелената фракция, моменти, в които сме доминирали синята фракция. Да речем напоследък, може би зелената фракция е по-силна, но те са... действително се променят нещата. Не може да се каже, нали, но има някаква крайна играта или някаква крайна доминация. Някаква интересна случка да можете да ми разкажете? Някакво постижение, преживелица? Да, Джастин може да разкаже за една мисия много интересна. Yeah, we had one very interesting op where, well, the idea was to connect 3 different mountain peaks to each other to make a field. Имахме случай, в който трябваше да конектнем три планински връха. Имали са такава операция, в която целта е била да направят контролно поле, това, което видяхте във видеото, между 3 планински върха. Успяхте ли да го направите това нещо? We did it. It was very close actually, but we managed to do it. Направихме го, едва се получи, но все пак се справихме. Аз разбрах, че имало май някой от вас даже, който бил заградил цяла държава в контролно поле. Some of you have surrounded the whole country. I've heard about it. Yeah, there have been mostly attempts to cover the whole country. So far, at least no one from our faction has managed to really cover the whole country. Имало е няколко опита да се покрие цяла страна, да се заобиколи. Целият град. Найс, да. Добре, нещо да добавите? Нещо друго интересно? Нека хората да влезат, имаме страници в Facebook Resistance България, имаме страница в G+, също Resistance България, и да почнат да играят. Играта е много интересна, просто е много зарибяваща и в смисъл такъв, тя е един добър аналог, примерно на хора, които си губят времето излишно да бягат в някой фитнес на пътеката, вместо да го правят това нещо, много примерно да си зададат един маршрут в София, който примерно да си разходят едни 5-6 км пеша, да обиклят определени обекти и така нататък. Ние го правиме с колела, правиме го с коли, въобще нещата са много интересни. Да. Нека другите искат да кажат. Like when we went up one of the mountain peaks, Vezdets, which is northeast of Sofia, we took an SUV to drive up there because you can actually drive pretty much to the peak.
Това, което Джастин казва е, че когато са пътували за заграждането на София, там с планинските върхове, даже са пътували с джип. Разбирам го, че малко офроуд е било даже. Знам обаче, че ти си приготвил изненада за Роро. Донесъл си му нещо. Кой? Oh yeah? We have a few little presents for you from Munich. Oh my god. First of all, this is the Helios badge card. Я да видим на коя камера мога да го покажем. Да, това. There's a little passcode on the back where you get your in-game badge from going to the event, but don't worry, it doesn't work anymore. So what can I do with it? Just put it on the wall, like a precious item. Страхотно, един страхотен трофей. Благодарим много за наградата. Дайте малко хайбе, много сте заспали тук. Имало още. Имало още. This is a little patch. I can put it on my pen. Helios is the anomaly series from the previous anomaly series. Ние ще го сложим. По време на аномалиите, значи освен виртуални такива значки, получават явно по-добрите играчи. This is so cool. Участвал съм във всички аномалии. Oh my god! Само секунда да покажем лаптопа тук на мен деска, защото тък му бях отворил Facebook страницата. Yeah, we just opened the Facebook page. Нека да видим. Ингрес България. Това ли е всъщност страницата, Чико? Или не е това? Да. Това е. Значи поканиме ви всички да влезете вътре. Това е една от страниците. Тук ли е тази е общата, иначе, доколкото разбирам аз, си има отделни страници на двете фракции, като това, което каза Велчо, беше Resistance Bulgaria, което е на сините, на нашите представители. Тук предполагам, че има и Enlightened Bulgaria, което е за просветените. Много готино, страхотно. Супер. Благодарим много за подаръците. Да. Добре, много ви благодарим за това гостуване. Надявам се, че на зрителите им стана интересно. Със сигурност. Какво е Ингрес и да успеем да запалим повече хора. Сега ви оставям в верните ръце на Роро, който да продължи Next TV и с вас ще се видим малко по-късно. Благодарим на нашите приятели, благодарим за тази презентация на Ингрес. Страхотно. Моля след малко да покажем и съб от Porno VPN, който е тук днес и прави убийствен микс, уникален. Между другото, да, чувате ли? Много добре. Страхотно е тук при нас, атмосферата е много яка. Не знам колко е часа, но мисля, че е време вече за